Какъв прекрасен ден за откриване на Индиана Скай. О, да. О, не. Запътвай се към бар Стари Орел. Трябва да съм там преди него. Това е. Едно уиски. Нямате. Добре. О, здравейте, господине. Да сте виждали Индиана Скай? Не съм. Добре. Имам нужда от своя нужда. Подозрително. Какво правите там? Бягам! Какво? Това е той! Хванете го! Ау! Изморих се! Полиция! Падна! Бързо! Не, просто падна в Индиана Скай. Много виж. И ще спечеля малко парички. Но ти ще останеш много дълго тук. Все пак имам правото на едно телефонно обаждане. Не, добре, излизай. Може ли да имам малко уединение? Излез от мен. Шефе, заловиха мен. Аз в момента съм в килията. Имам право на едно телефонно обаждане. Така че, давайте ме освободете по-бързо. Донесете ми една кирка. Да мога да избягам. Свърших! Добре, влизай. Хайде. Писна ми те, кем си на торта. И не си помисли да бягаш. Няма, можеш. А кой ги прави сега? Ой, бе. Аха, жол, пясък. Тарам. Сериозно. О, прави се от захар. Ще я посъдя накъде другаде. Не може да я пести. О! Yes! Какво? Целяте! Я! Мафията помага. О! Ще те хвана! О, падах! Ще те... Как не да го изпусна? Такъв съм глупак. Трябва да звънна. Полицай, изпуснах го. Аз съм учил като по-първостен. Затвори ми, трябва да го хвана сам. Все трябва да има някъде... Следи... Кръв! Тя сигурно ще ме отведе до него. Тук нищо няма. Уау! Какво е това? Някаква по-нина страна. Уау! Тук има някаква дупка. Само ще изкача да вляза. О, какво е това? Медалка? Нека те завържем. Тези въжета ще свършат работа. Си използва оръжието. Защо ми го взе? Не взе. Така. За какво съм издирван? Не казвам нищо. И какъв е смисъл, като не кажеш нищо? Аз пак мога да те измъчвам и да си пия бира. Знаеш ли какво? Щом не ми казваш, това е на твой принцип. Не. Съжаляваш? Добре, ще говоря. Какво казваше? Издирвате полицая, защото е разбрал, че е крал стока от магазина му. И защото си пил бира незаконно. Ето, почерпи се, ще ти е последната. Ах ти... Изчезваме. Мафията ме очаква.
ще те хвана. Жене. Казвам те за продължение, не ми пука.